Добро утро с новините по света и у нас в сряда. На днешното си редовно заседание Министерският съвет трябва да вземе решение да влязат ли в сила предложените от министъра на здравеопазването по-строги мерки за справяне с коронакризата. Сред предвидените ограничения, които се очаква да влязат в сила от петък, са затваряне на магазини, молове, ресторанти и кафенета, както и преустановяване на присъствените занятия в училища и университети. Представителите на бизнеса вече реагираха срещу ограниченията, поискаха компенсации и мораториум върху кредит. От спортните среди също изразиха недоволство от прекратяването на всички спортни събития. Ето как коментираха и представители на бизнеса и синдикатите. Веднага с затварянето на такива обекти да се дефинира, да се декларира и да се стартира подкрепа за тези обекти. Подкрепа в две посоки. Едната е за доходите на хората, които остават без работа. И второ, което досега се обягваше от съзнанието на управляващите, компаниите, предприятията са организми, които имат разходи и когато не работят. И намалени тяхни продажби, така че техническа безработица, която заедно предложихме с работодателите да бъде уредена така, че да замени мерката 60 към 40 и да доплаща на работника толкова дни и часове, които той не работи. В 9:30 се очаква брифинг на здравния министър и представители на оперативния щаб, който ще излъчим наживо. А днес картината на разпространение на коронавирус в страната показва, че още 4382 души са носители на заразата. От направените 10474 PCR теста положителни са близо 42% от изследваните. В болница са 6365 пациенти. Излекувани през последното денонощие са 1876, починали са 157 души. София ще бъде блокирана заради протеста на превозвачите. Повече от 100 автобуса и 2000 таксиметрови автомобила се очаква да са по обед на площад Александър Батенберг. От полунощ автобусните превозвачи се заканват да прекратят обществения превоз на пътници за 24 часа в знак на протест. Таксиметровите шофьори се присъединяват към исканията им. Те са против ветото на президента, с което се връщат за обсъждане текстовете, които инкриминират нерегламентирания превоз. По-лек режим по празниците в части от Европа. Британският премиер Борис Джонсон обяви, че около Коледа ще бъде позволено събирането на до 3 семейства. Ще отворят и част от магазините, които вече няколко седмици не работят. Отхлабване на мерките ще има и във Франция. В обращение към нацията президентът Емануел Макрон заяви, че строгата карантина е дала добри резултати. Ето защо от събота се възобновяват някои дейности. Ще отворят магазините, театрите и кината. Заведенията обаче ще заработят едва в края на януари. Ваксината срещу COVID-19 ще бъде достъпна в началото на декември, но няма да бъде задължителна. Новините в развитие може да следите и на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с програмата на BNT. Здравейте с прогнозата за времето. С отрицателни температури започна денят в по-голямата част от страната, а на места в низините, а също и на морския бряг, видимостта и в близките часове ще остане намалена. В останалите райони ще бъде безоблачно и почти тихо, а след обяд предимно слънчево. Максималните температури ще са между 7 и 12 градуса, в столицата около 9 градуса. В планините също ще преобладава слънчево време. Максималните температури в курортите ще са от около градус на леко, 6-7 градуса в Пампорово и Боровец, до около 8 градуса в Банско и Добринище. Ще духа умерен североизточен вятър. В дните до края на седмицата у нас в планинските райони ще бъде слънчево и ще се затопля в родината част от страната. Сутрин на много места ще е мъгливо или с ниска облачност, но през деня в повечето райони видимостта ще се подобрява, облачността ще се разкъсва и ще намалява до предимно слънчево време. Това е прогнозата за времето. Приятен следобед!